Това трябва да е, мисля, твоята кола. Тая кола трябва да е твоята. Не, другата е моята. Другата ли е твоята? Да, там да уносиш чистената. Не смятай колко време е чистил този. Снимай там вратата да се види къде е снега. Коя е врата? Снега е... Моите прогнози вчера до колената.